И като имам парите, уча проблеме. Като нямам пари, да пак проблеме. Така и не намерих златната среда, бе. Какво да ви кажа? Говоря ли, че не става? Мълча ли, че болка влиза в сърцето ми? Плача ли, че не може? Не плача ли, че още по-лошо? В живота човек най-много се изтощава от семейството и от хората, които обича. Помнете та, най-много ви боли от онези, на които сте дали най-голямата стойност. Всеки човек носи своето слънце в сърцето си. Важно е да не го остави да угасне. Когато спреш да преследваш това, което не е за теб, ще намериш това, което винаги е било твое. Имам един син и една жена. Живея за тях, работя за тях, да ми ядат парите. Гръм да ме беше ударил, някои хора изобщо да не бях срещал. Как така винаги се паднаха на мен? Да, срещу всички съм прав. Не се боя от никого. Доверявам се само на себе си и на моя красив Бог. Раждаш се, учиш, работиш, имаш имоти и пари, казваш си най-накрая спокойствие. И после – край.